Здравейте всички, аз съм Тариус и добре дошли отново в The Clashers Tech. Днес ще разглеждаме периферия от една марка, която на мен ми беше тотално безизвестна, а именно Marvel. Пазарувайте в RDS.BG с промокод TheClashers за 5% отстъпка от цялата периферия в сайта, независимо дали продуктът е вече намален. И TheClashers PC за 3% отстъпка при лаптопи и компютри, отново, независимо дали те са намалени. Сега, как се стигна до всичко това преди... Известно време говорихме с RDS и им казах, хора, дайте ми някаква периферия, която е ефтина, но в същото време си заслужава. Тоест, качеството е добро за цената, за която се предлага. И те ми казаха, ми, добре, чувал ли си за Marvel? И аз им казах, че не съм чувал, защото си нямах никаква на идея от тая марка, пък и не съм се интересувал толкова много. И съответно те казаха, добре, вземи някой от тяхната периферия, пробва и кажи какво мислиш за нея. Добре, съответно това, което си избрах, беше една TenKeyless клавиатура, TKL, мишка и слушалки. Ще започна първо с клавиатурата. Феноменалното, което е при тази клавиатура, е, че цената ѝ всъщност е 49 лева към момента и това е без промокод, а това е механична клавиатура, TenKeyless вариант, с сини свичове. Сега, вие знаете какво е моето мнение за сините свичове. Аз ги мразя, не ги обичам, защото тракат адски много, супер шумни са, но тази клавиатура си е с истински механични свичове, не е механо-мембранна, както има доста клавиатури в този ценови клас, и в същото време има 50 милиона кликания като гаранция за самите свичове, което за клавиатура от този ценови клас е просто нереално, ако питате мене. Другото, което е, тя си е... високопрофилна клавиатура, не е нисък профил. Разстоянието за натискане между бутона и свича е 3,8 до 4 мм, като силата за натискане, което трябва да упражните върху кийовете, е 60 до 70 грама, за да се регистрира дадения клик на клавиатурата. Другото, което е интересно за тази клавиатура, е подсветката. Тя не е RGB, но е Rainbow и е доста, как да кажа, самата подсветка не е много ярка, не е натрапчива и е сравнително добра. Имате 5 зони, които са осветени и съответно тези 5 зони правят такъв rainbow ефект, който наподобява на RGB, но не се бъркайте, клавиатурата не е RGB. Остана идея. Може да сменяте профилите на самата подсветка от function бутона на клавиатурата. Също така има и софтуер в самата клавиатура, колкото и странно да звучи, но аз не можах да го подкарам. В смисъл, софтуера даваше постоянно някакъв ерор, който даже апдейтнах клавиатурата, следвах инструкциите, както пишеше, но софтуера така и не тръгна за жалост, което е един минус, така да се каже. Другото, което е много добро за тази клавиатура, тя е тежка. Цената клавиатура тежи доста. Рамката ѝ, която е основата, всъщност е метална, не е от пластмаса, докато рамката, която е отдолу, вече е пластмасова, има доста добри гумени крачета и самата клавиатура не може да се преплъзва толкова лесно по каквато и повърхност е сложена, нали, върху нея. Лично аз нямах проблеми с клавиатурата от към писане и използване, напротив, даже в един момент ми се стори удобна, колкото и странно да звучи, аз съм фен на нископрофилните клавиатури, но това, което ми беше неудобно, вие знаете, аз обичам full size клавиатури, постоянно се бърках, тръса си да си натисна ентерчето на numpad-а, обаче се забравям, че всъщност няма numpad и да, като цяло не съм фен на TKL клавиатурите, но тази клавиатура ми направи невероятно добро впечатление от качеството, което е изработена. Капачките също са направени от сравнително добра пластмаса за цената си. Това, което не ми хареса, е, че имаше известен луфт на самите свичове при мърдане, което докато играете не се усеща много, но е хубаво, нали, да го знаете. Иначе като цяло оценката ми за клавиатурата е, че наистина тая клавиатура се заслужава за цената. До сега не съм виждал TKL клавиатура на такава цена, пак камо ли механична, така че в случая Marvel са направили нещо много добро като продукт и вярвам, че доста хора биха си я взели против просто, преди че много хора са ми писали за ефтина TKL клавиатура, която е механична, с сини свичове и да е, нали, удобна. В случая аз за себе си
Не мога да кажа, че това е клавиатурата за мен. Вие знаете коя е моята клавиатура и каква клавиатура използвам, но определено бих я препоръчал за хора, които си търсят ефтина механична клавиатура, която е в TKL вариант. Другото, което искам да ви кажа за клавиатурата е, както ви споменах в началото, не харесвам сините свичове, защото са мега шумни и сега ще ви оставя да чуете как всъщност звучат те. Между другото, модела на клавиатурата е KG901 за хората, които се питат. Ще оставя линкове долу в описанието, както за клавиатурата, така и за мишката и за слушалките. Продължаваме към мишката, която е също нещо изключително интересно, особено за цената си. Тя също идва с софтуер, който е изключително лесен за работа. По принцип, ако нямате софтуера, може да настройвате от 800 до 4800 DPI, но чрез софтуера можете да настроите от 500 до 6400. Сензора е оптичен и не можах да видя обаче точно какъв е, доколкото гледах е някакъв на Marvel техен си сензор. Другото, което е, свичовете на самата мишка им дават гаранция за 3 милиона клика, което по принцип не е много, но цената на самата мишка е 20 лева, хора. Това може би е една от най-евтините геймърски мишки, които съм виждал, но в същото време на мен ми беше удобна, което е странно. Моята мишка е личната, която използваме на Rockat Cone EMP, доста тежка мишка и далеч по-скъпа, около 150 лева, така че ако я сравняваме в ценови клас, двете мишки не могат да сравняват по абсолютно никакъв начин. Сензора ми направи добро впечатление, че не е лош, всъщност доста приятен е за движение, добре се усещаха и докато играех с мишката и клавиатурата, наистина не усетих да имам някакви проблеми от към, нали, забавяне или от клавиатурата, или от мишката. И двата продукта се справят изключително добре и пак ви казвам, това са бюджетни периферии, които наистина, според мен, се заслужават парите. Самата мишка е матирана, изцяло от пластмаса е. Страничните бутони са програмируеми пак от софтуера. Другото, което е, цялата мишка е пластмаса, т.е. включително и това, което хващате отстрани на самата мишка, това, което е покритието, за да не ви се приплъзват пръстите, също е от пластмаса, не е от гума. И като чувство, мен лично няма грабна толкова много, така да се каже. Да, грапаво е, върши работа, но мен не ме грамна, но предполагам, че за да сложат гумирано покритие там, цената ще да се качи, защото в случая говорим за мишка, която е 20 лева. Бутоните на мишката се усещат много добре, звука им не е толкова силен, ще оставя да чуете всъщност как звучат и самите бутони. Самия скролер също е доста удобен, не е много шумен, но също време се усеща доста солидно направен. И пак за тая цена наистина е нещо изключително добро. Та, пишете долу в коментарите, интересно ми е да разбера, вие до сега ползвали ли сте Marvel, имате ли техни продукти и доволни ли сте от тях? За мен като първо впечатление, мишката и клавиатурата са наистина изключително качествени, особено за цената, която предлагат. Вече продължаваме към последния продукт, който са слушалките. Слушалките са модел HJ8902, отново на Marvel Scorpion серията. Какво мога да кажа за тях? Те също са бюджетен вариант слушалки, цената им е около 39 лева, без промокод тяхната цена. Това, което ми направи изключително добро впечатление, е звука, който имат за тая цена. Честно да ви кажа, до момента не съм тествал слушалки на такава цена, които да варят такъв звук. Баса е плътен, даже ми беше изключително приятно да слушам музика на тях близо 20 минути. И интересното е, че те са с кожени наушници, но за тия 20 минути на мене ушите ми не се запотиха, което беше интересно за мен, при положение, че всеки път, когато сложа такъв тип слушалки, ушите ми се изпотяват още в първите 5 минути.
което, нали, не е приятно. Това, което на мен не ми беше приятно, е, че самите драйвери на слушалките са изключително близко до ушите, съответно ушите ви се опират в драйверите и на мен това ми беше доста неприятно като усещане, но след първите 10-15 минути това усещане се притъпява обсъзието и вие свиквате с него. Това, което мога да кажа за слушалките, друго е, че за тая цена са направени доста добре. Конструкцията им е удовлетворяваща, не е перфектна, леки са, не са тежки слушалки и имат RGB, което за мен е абсолютно безсмислено. Не ме разберете погрешно, за мен слушалки да имат RGB, за какво са ви? Така или иначе няма да го виждате, просто хъбят повечето, особено ако са wireless слушалки, там пък отиди. Мисълта ми е, че това RGB има го, изглежда по-красиво, на някои хора им харесва, на мен не ми харесва. Какво друго мога да ви кажа за слушалките? Трябва да тестваме микрофона. Другото, което ми направи добро впечатление, е самия микрофон на слушалките. Качеството му в сравнение с някои други слушалки в този ценови клас наистина е феноменално и сега ще ви пусна да видите за какво става въпрос. Аудиото в момента, което го чувате, идва директно от микрофона на слушалките, който бих казал, че е много добър, особено за цената на слушалките. В същия момент бих казал, че е по-добър, отколкото миналия месец, когато тествахме слушалките на Cougar. Определено звука, според мен, е доста по-чист. Ще оставя и вие да кажете вашето мнение, нали, долу в коментарите. Харесва ли ви звука от този микрофон? Той също по принцип уж може да се наглася, но на мен явно не ми се отдава това нещо, защото колкото и пъти да го мръдна на някъде, той се връща в ето тази позиция и не бих казал, че може да се нагласи кой знае колко по-различно от това. И вече минавам към крайното си заключение, обзето за периферията на Marvo. Честно да ви кажа, много мислих какви са минусите и като цяло почти не намирам такива, защото от продукт на такава цена, по принцип очакванията на един човек не са много. Освен ако, нали, не знаете, не се занимавате много с периферия и не знаете разликата между клавиатура за 50 лева и клавиатура за 350 лева, но в действителност за тая цена аз очаквах много, много по-ниско качество, което ми дава, нали, надежда, че не всички компании искат да ни уберат джобовете. Marvo си пак е, Marvo, между другото, е китайска компания, която произвежда периферия основно, слушалки, клавиатури и мишки и честно да ви кажа, наистина за тази цена техните продукти определено се заслужават и това е моето крайно заключение. Това е една периферия, която просто ви дава точно това, за което си плащате, даже и отгоре в някои отношения. Интересно ми е да разбера вашето мнение долу в коментарите за трите продукта и ще се радвам да ми кажете, ползвате ли периферия на Marvo и ако да, какви са вашите впечатления от нея. Надявам се видеото да ви е било харесало и да ви е било полезно. Ако видеото ви е харесало, знаете какво да направите. Също така не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да не изтървате някои от нашите бъдещи видеа. Аз съм Тариус, чао и до нови срещи!